Клод де Франс, както често наричат Дебюси, е най-големият гений, който Франция е дала на модерната история. Това признание за него четем в книгата на Андре Букурещлиев, вече и на български език. 150 годишнината от рождението на композитора, която музикалният свят отбелязва тази година, ни потапя директно в света на красотата на един гений, призван да разчупи окончателно табутата на музикални традиции съграждани с векове. Композитори на 20 век, като Барток, Стравински, Равел, Месиен, Дютюйо, Болез, Стив Райх, Филип Глас, както и в джаза, Гершвин, Дюк Елингтън, Телониус Монк, Хърби Хенкок, Бил Еванс, се самоопределят като негови последователи, стъпили върху революционните му музикално-естетически идеи. След успеха на Пелиас и Мелизанда, композиторът затвърждава самосъзнанието за ролята си на новатор сред музикалното общество на Париж. В какво се състои новаторството на Дебюси? За разлика от немската традиция, той създава ново отношение към звука, като основополагащ елемент на музикалната композиция, много по-важен от нейната структура. Звукът, неговото съграждане, наслагване, отразяване, разграждане и всички негови нюанси интересуват Дебюси повече от всичко. Оттам и неуловимите нюанси в музиката му, чието изпълнение изисква прецизно майсторство.
Новаторството на Дебюси се основава върху строго премислени средства, чиято употреба обаче създава у слушателя впечатлението, все едно, че всичко е създадено с един замах на четката, като японските майстори калиграфи. Дисциплината трябва да се търси в свободата, а не във формулировките на една вече рухнала философия, която може да служи само на слабите. Не слушайте ничии съвети, освен съветите на вятъра, който минава, и ни разказва историята на света. Thank you.
Творбите на Дебюси до една са образец за пестеливост на средства, до сущ като японска гравюра. Краткостта е душата на остроумието, казва той. Източници за неговото творческо вдъхновение са не само японските гравюри, но също и индонезийските танци и музика, особено гамеланите, така модни в началото на 20 век в Париж, със своята екзотичност. Въпреки че не е бил концертиращ пианист, основният инструмент за Дебюси е пианото. Цикълът 24 прелюда, събрани в две тетрадки, е сред късните му творби за пиано, създадени между декември 1909 и април 1914 година. Всяка тетрадка е написана за около месец. Факт, който опровергава общоприетото мнение, че Дебюси не е бързо пишещ композитор. Отначало не били замислени за цялостно интегрално изпълнение, но в днешната изпълнителска практика се разглеждат като една крупна творба, може би заради връзката с 24-те прелюда на Бах от двата тома темперирано пиано, а и тези на Шопен. В някои от прелюдите можем да усетим онази феерична атмосфера, необходима на онези, които знаят как да останат големи деца и чиято душа е по-любопитна за нереалното, отколкото за съвременната история. В най-емблематичния за автора прелюд, потъналата катедрала, Дебюси е озарен от идеята да претвори бретонската легенда за изчезналия град Ис, с което като че ли ни напомня неумолимо за вездесъщата сила на природата над човека. Thank you.
Прелюдите са най-завършеното и основно клавирно произведение на Клод Дебюси. Като поставя заглавието на всеки прелюд в неговия край, Дебюси провокира слушателя да експериментира със собствените си представи за музиката и да не се подвежда по програмното заглавие. И най-вече, че все пак музиката е с първостепенна роля, както и това, че стимулът за истинската наслада от нея е само мисъл, която идва по-късно слушателя, след като тя вече отзвучала, свършила. Какво ли богатство от знания, опит и интуиция е притежавал геният на Дебюси, за да се умее така пестеливо да използва музикалните средства в тези прелюди, които кръжат между легенди, литература, водевил, живопис, архитектурни забележителности, археологични находки, природни феномени. Многообразие от сцени и персонажи, всеки индивидуализиран и завършен. Thank you.
Кой може да проникне в тайната на композирането? Шумът на морето, дъгата на хоризонта, шумоленето на листата, викът на птиците оставят у нас многобройни впечатления. И изведнъж, без да се допитва до никого, някой от тези спомени се изтръгва от нас, изразявайки се на музикален език. Изкуството е най-красивата измама. И както и да се опитват да вкарат в него живота с неговото злободневие, ние трябва да настояваме то да остане измама, пред заплахата да се превърне в нещо утилитарно, тъжно, като някоя фабрика. Усмивката на Джокондата може би всъщност никога не е съществувала, но нейният чар е вечен. Не отнемайте на никого илюзиите, довеждайки мечтата до твърде точни реалности. Не се задоволявайте с превъплъщения, които са по-утешителни поради това, че могат да съдържат израз на вечната красота. Повече от столетия прелюдите на Дебюси са неизменна част от клавирния репертуар. Те доказват на практика, че желанието на композитора се сбъдва по-рано, отколкото е предвидил, когато пише. Познавате ли по-красиво чувство от това някой да остане векове наред неизвестен и едва някой ден случаят да разкрие тайната му? Да бъдеш някой от тези хора, това е единствената истинска форма на славата.